Отвъд границата на представимото, отвъд предела на въобразимото, в пустошта на неназовимото се тъй чудовищното. Това, което не може да бъде въобразено, на което се показва. Това, което не може да бъде мислено, на което мисли. Чудовището, там където мисълта пропада или там където мисълта започва. С мен днес са чудовищните Стоян Ставро и Биян Манчев, с които започваме разходката ни в непознатото. Приятно гледане! Небето е чудовищна сцена. Там чудовище едно през друго, едно върху друго се сгромолясват. Болести, ужаси, кошмари. Кошмар, бог див, невчесан, непървостепенен, неконтролиран от никого, зъл, стар познайник на злодеите, на извергите, а и на благочестивите и несмираните духом, хитър, елегантен, нагъл и лукав, с остри очи, със студени пръсти, жълтеников лице, надупчено от истории с мрачна аура, вечно подсъден, но никога не осъждан, безстрашен като дявол и грозен като самата смърт, а и неземно привлекателен. Буквално все едно гледаме някакво описание на всички хора, с които излизам по барове. Нали? Такива ужасно чаровни, нали? Там красиви, зализани и прочее. Може би не зализани. Невчесани бяха. Невчесани, да. Откъде ми дойде това са зализане? Не знам, може би... Фруидиско нещо. Нещо да манифестирам. Аз най-много се възмутих, че всички тези чудовища на небето. От Аристотел някак се чакам на небето нещо хубаво да видя. Обаче казва се, че няма, и там няма спасение. Не. Да, само да. чудовищни изпълнения. Добре, всъщност да дадем малко контекст на нашите зрители и слушатели. Всъщност какво прочетохме сега, по-точно в каква рамка и го прочетохме даденото нещо също. Откъде беше това отказ? Това беше отказ. Аз от... Тъй като темата е чудовище и аз понасим отговорността за тази тема. Отворих едно томче с събрани театрални текстове на Метеор. Това е едно представление, което се казва Фаетон и изверги. Не е гледано почти от никого, защото беше затворено нарочно преди 10 години беше премиерата му. И всъщност това е една преработка на една от частите на Метаморфозите на Овидий, в която се разказва историята на Фаетон, който много иска да се вози на колата, с която слънцето се движи по небето. И си изпросва това нещо и подпалва земята. След кръста е между. И там, действително, Овидий описва всички чудовища, които обитават небето. Разбира се, те са много свързани с нашите представи за съзвездията. Оттам връзката с съзвездията, която мисля, че е интересна за нас. И връзката между небето и земята, защото ето чудовищата са на небето, но всъщност те са тръгнали от земята. Голяма част от тези чудовища са трансформации на някакви същества, които са обитавали земята. Метаморфози. Да, хтоничните богове, някакси. Винаги съм свързал чудовищата с земята. Да. И разбира се, темата... Тя е в някакъв смисъл безкрайна, но тя е изначално и философска тема, и научна тема, и поетична тема, и митологическа тема, така че мисля, че в някакъв смисъл е необятна. Сега аз, готвяйки се за нея, както виждате, тук съм донесъл известна част от моята литература на различни езици, защото се оказа, че почти нямам книги, които да не говорят за чудовища. Може би тази за Кант. Обсесия. Да. Но значи, той е самия Кант. Да. Две и три... То е чудовище, да. Невъобразимото, която се занимаваше с Батай и Лавкрафт и с идеята за това, което е отвъд мислимото, отвъд назовимото, отвъд това, което може да бъде представено с други думи чудовищното. Та оттам тръгна това. И така до последните съчинения. Но разбира се, струва ми се, че темата за чудовищното е много важна от гледна точка на философията, защото там се пресичат някакви ключови понятия, трудности и неща, които едновременно плашат, омагиосват, фасцинират, превластяват. И аз тръгвам от етимологията на това понятие, само ако искате да започнем с това и можем да спрем. Ето тук в една книга на италиански публикувана Мираколо, там жълто е, може би, най-големия бестселър, който съм публикувал. Казах ми, че тя много бързо се изчерпва и аз питах дали ми от католическата църква поръчват, от институциите, но се оказа, че не. Неясен е нейния успех, явно като се говори за чудеса, но нейните три части са обозначени с три гръцки думи, терата, дейнос и талма. Това са три значения на гръцки на думата чудо, чудовище. И тази амбивленност ние чуваме и в българската етимология, в славянската етимология, чудо, чудовище. Гръцкото понятие дейност, то
много любимо на философите, поне от Хелдерлин насам. То се появява в един прочут текст на Софокъл, за който може би ще говорим, Антигона. Дейносим е там, втория стазим, един стих, който гласи «Полата дейна коден антропо дейнотерон пелей». Тоест, много чудни неща има на света, но няма нищо по-чудно от човека. Това е класическия превод на Александър Ничев. Но новия превод на Александър Гочев гласи, те са два всъщност различни преводи, много страшни неща има на света, но няма нищо по-страшно от човека. Как така от чудно става страшно? Вероятно, истината е по средата. Дейнос е едновременно чудно и чудовищно. И човека е това чудовище, което е по-чудно и чудовищно от другите. Защо това е така? Може би ще стане дума нататък. Тоест, като говорим за чудовища, можем да тръгнем, тъй като тръгнахме от гърците. А за гърците чудовището е едно същество, което мени броя на крайниците си. Това е най-просто определение. Значи, трябва да тръгнем от някакви стари антропологически архаични представи за тялото. Какво е тяло? Значи, имат ли гърците или другите древни култури идея за човешкото тяло или за тялото на едно същество, както ние имаме? И се оказва, че тази идея за единното тяло е нещо относително късно и че те си представят тялото като някаква констелация от автономни органи, които се събират, разпръсват, сменят броя си, реда си, последователността си. Като лего. Абсолютно да. Нали, в този смисъл тия детски актуални игри, филмчета и така нататък, те са много свързани с тези архаични идеи за, така се каже, обратимостта на тялото. Тоест морфологията на тялото е нестабилна. И в този смисъл чудовището дебне на всеки его, то дебне в нас и тази радикална трансформация, непознатото може да излезе от нас. И това е една обсесия на научната фантастика и не само на научната, на всяка фантастика. Тоест тези тела, които израстват от телата, не е необходимо да даваме примери. Тези хибриди, които навсякъде се явяват, но те са, всъщност, може би, самата действителност на всяко едно тяло. Тоест има нещо чудовищно в самия факт на органичната материя. Да, много интересно, че го казваш. Мисля, тук спомена, че примерно нещо да излезе, но дали е също въпрос на нещо скрито, което е вътре в тая комбинация от неща, или просто е самата подредба на тези неща. Съответно, просто ако е грешно подредено, то пак става чудовищно. Абсолютно, да. Значи, ето Аристотел си поставя този въпрос. Това е много интересно поставен от него в късните му, така наречени, естествено научни трактати. Той се опитва да обясни как се появяват тези чудовищна в биологичния смисъл на думата, примерно телета с две глави. Това, което те наричат терата, нали, там, терариум, нали, чудовището, зверовете. И той казва, това става от съревнованието на два ейдоса в едно и също тяло. Тоест две форми се надпреварват и в резултат сякаш застиват. Нали, представяте ли си, това е като все едно, сега, да не казвам с фотошоп, ние едно време, като примерно ти се застъпат кадрите в едно филмче и после го проявиш и излизат всичките наведнъж. Ето това е чудовището. Тоест едно спряло време, в което се проектират много образи един върху други. Това го има в Lovecraft, за който може би ще си поговорим. Тази обсесия с натрупването на различни времена в един миг. Тоест спирането на движението в един миг. И може би от това е, тук има една много силна такава обсесия с чудовищното, която е свързана с времето. Тоест, как различните неща се събират в едно, как неща се връщат от миналото, идват от бъдещето. Нали? Точно тези разходки през времето, те са свързани с идеята за нестабилност на формата. Това беше времето е плосък кръг. В този смисъл чудовището, разбира се, е свързано и с всякакви наши, как да кажа, обсесивни представи с неизвестното, което ни обитава. Това може да са нашите собствени дълбини. Може да са, това е свързано с много психози, разбира се. С микроскопичните измерения на тялото ни или с макроскопичните. Тоест, много лесно ние излизаме от стабилната представа за собствената си форма или за формата на това, което ни се обикаля, и там гнезди чудовището. Тоест, ти изведнъж се виждаш изненадващо в кадър в огледалото и ти се вижда нещо страшно. Кажеш, това аз ли съм? Чудовищно да си видиш тила, между другото. Нали, неочаквано. Знам за такива случаи. Нали,
в съвременното видеоизкуство, където нали, ти слагаш някакви очила и виждаш всъщност през гледната точка на друг разхождащ се из едно пространство и тогава можеш да си видиш собственото тяло в гръб. И това е такова създава ново усещане за нали, някакво радикално отчуждаване от собственото ти тяло. Ето тези неща. Тоест, чудовищното не е необходимо да е свързано с нещо пихтиесто, размазано и нали, ужасящо в този смисъл. То е свързано с опита за нестабилността и така се каже трудността да фиксираме собствения си образ и да го удържим. Тоест, това е някаква невроза, може би, на чудовището е момента, в който не удържаме, изпускаме невроза да удържим собствената си форма. Или по-скоро на нашата форма също става неочаквана. Има някакво очакване за нас и за наша реалността не съвпада с нашите очаквания. А може ли да кажем, че освен това ужасяване, което понякога изпитваме, към чудовищното имаме едно удивление, което няма как да не го свържим, разбира се, с философията. И затова тая обсесия на философията към всякакви форми на чудовищното. Тоест, нали, има едно удивление, което във всички случаи приковава на вниманието, защото аз със сигурност го свързвам с понятието за ред, ти каза да не са подредени правилно. И с мен винаги ми е било любопитно как се държи по понятието чудовище в правото, да речем. Има ли места, в които правото, дори в рамката на някаква такава специфична теоретична зоологическа градина, си позволява да произвежда и да храни чудовище? Или това е мястото на реда, където чудовище не трябва да има. За разлика от една философия, която може да си позволи спокойно да има доста чудовища, което е чудесно. Нали, Маркиз дю Сад, да речем. Винаги си го представя някакси като чудовище, не знам защо. Но така иначе, действително, има едно удивление, което прави чудовищното някакси много по-близко до философията, отколкото до една такава теоретична област като правото, което държи на реда там, нещо, което е нередовно, изключително, необичайно, неочаквано, неразбираемо. Просто трябва да бъде изключено. Нали? То не просто е изключение в реда. Това е някаква економия под Дерида на чудовището. Не мога да го включа като изключение, но в никакъв случай не и да го изключа. Нали? Не мога да го изключа. Трябва да го включа, че изключението на Агамбен е така. Но някакси тази връзка през удивлението и философията, ти виждаш ли я при чудовището? Да, разбира се. Ти, това, което визираш, удивлението, прословутото определение на Аристотел, но, така да се каже, изначалният философски ефект, нали, което той назовава с гръцкия глагол талмадзин, ми той идва точно това талма, което е чудното, удивлението. Това е същата дума. Втората дума, не, третата беше. Третата дума, обаче аз на някои места даже съм писал за това в новия Танор, една книга, която заложих философската фантастика като проект. Там Аристотел въвежда ефекта на талмадзин, на удивлението, на смайването, във връзка с два примера, които много рядко се коментират. Единият пример е техника, и то такава техника, не случайно. Не случайна техника, това е кукла или марионетка. Той описва удивлението на децата или изобщо на гледащите, когато виждат нещо неорганично, което се движи. Може да го наречем кукла, може да го наречем марионетка, но това е много интересно. Защото по-късно тази тема за границата между неустановената граница между органично и неорганично е свързана с цялата теория на Хаймлих при романтиците, при Фройд и отвъд. А от друга страна, втория пример е математически. Удивлението от една математическа форма. Значи, удивлението не е свързано с някакво философско понятие, с битието, космоса или нещо от този сорт. Удивлението е свързано с техника, непонятна техника и математически порядък, който обаче е изумителен в смисъла, че е точно това, което е, и това е ужасяващо и смайващо. А това, което ти кажа за Маркиз дю Сад, това е друга тема, може би не за днес. Той е много близък на правото. Маркиз дю Сад изобщо не е чудовище в този смисъл. Той е чудовище в смисъла нали, на така на етическия, как да кажем, на етическото определение, но той е обсебен от порядъка. Той, както са показали Адорно и не само, и Лакан и ред други автори, нали, те го сравняват в това отношение с Кант, между другото, Кант с Сад, нали, че той е обсебен с порядъка. Той създава някакви много рационални общности. Разбира се, това е някаква хипертрофия на разума, където разума открива своята чудовищна сянка. Както знаем и от Гоя, сънят на разума ражда чудовище. Какво е разум обаче? Разум също може би е чудовище. Другото нещо, между другото, което
ми скочи пък на мен в главата, като спомена, че нали, правото в крайна сметка нали, не може да си позволи да има в някакъв смисъл чудовища, е, че все пак имаш и някаква неописуемост пък на чудовища. Нали, смисъл, то е, нали, това подреждане, което то очаква, то е подреждане в рамките на някаква класификация. И съответно то просто, нали, то част от мистерията на това нещо, изненадата и така нататък, идва от това, че нямаш първо нямаш идея какво е това нещо и след не мога да сложиш в някаква лесна категория, което не създава нали, този ефект. Скоро си бях правил такъв експеримент, хващайки образите на върколака, на вампира и на зомбито, за да подреда дали има нали, точно такива чудовища. Може да има някаква класификация на чудовища, включително като герой в една електронна игра, защото тя се рационализира и подрежда. Речем, ако искаш да имаш някакъв герой, той би трябвало да отговаря някакви параметри и да си избираш скинове и прочее. Колко така. Бърз, колко демидж прави. Да, примерно нещо такова. Колко. И поради тая причина, нали, всъщност си мислих, нали, че всъщност може да има такава организация и това е нали, икономия някаква така на чудовище, да си го поясниш, да си го направиш в някакви таблички, екселски и така нататък. Но това е екселско зло или екселско чудовище, реално губи най-голямата си очарователност, нали, всъщност. Точно тази, как да кажа, дупка, която се създава, онтологична пред теб, нали, те нови хоризонти отвъд възможност, то в някаква степен, това е един въпрос, който исках да задам към Боян, разбира се, има някаква особена модалност в чудовищното, което, нали, на невъзможното, което обаче присъства в нашия възможен свят, която го прави, как да кажа, съществено за нашето усещане към него или преживяването му, през неговото отсъствие, т.е. ако ние успеем да го овладеем, да го колонизираме, нали, да го вкараме в една екселска таблица, което би направило правото реално, нали, това опитомено чудовище е всъщност вече нали, домашен любимец в някаква степен. Той даже може да се капитализира като приходи, както в една електронна игра. Нали, там има всякакви зомбита. Даже аз се чуя сега на Хелоуин, нали, защото ние това си говорихме, че записваме. Нали, кой може да се оплаши пък на Хелоуин, нали, вече? В смисъл всичко, това е една игра с известни параметри в общи линии. Ние е сега... чудно. Има ли страх наистина реално? Сега записваме буквално един ден след изборите. По време на изборите аз бях доста по-оплашен, не че нещо. Но това беше истински хаос. Това е екзистенциален ужас. Там беше тегло. Да, не, ти си прав. Разбира се, чудовището и чудовищното е необятна тема. И ако започнем да правим класификации и да се опитваме да го овладеем, така да се каже, епистемично, тогава ще видим, че разбира се, първо имаме различен порядък на употребите. Значи имаме такива, как да кажа, преносни употреби, т.е. това там, където се използва етически, естетически, нещо чудовищно грозно, нещо чудовищно, ми кажа, чудовище, зло и така нататък, да, битови и какво ли не. След това ще имаме употреби в някакъв, да кажем, порядък на естественото, т.е. чудовищата, за които говориш Аристотел. Да, т.е. нещо, което е нарушение на естествения порядък. Това, което е нарушение на порядъка, на правилото, казвате, или на реда. Т.е. нещо, което е извънредно. В този смисъл, то е чудовищно от тази етимологическа връзка с чудното. И вече оттам, това, което може би за мен е най-интересно, стигаме до връзката с това, което всъщност ние, което се съпротивлява на езика, на въображението и на опита. Тоест това, което което е недостъпно. Тоест там, където нещо, което се съпротивлява и което в някакъв смисъл, в този смисъл е ужасяващо, защото ние нямаме достъп до него. Тук можем да стигнем и до психоаналитичните интерпретации. Аз съм, се чувствам доста чужд на Жак Лакан, но той така определя желанието. Тоест, от тази гледна точка, чудовищно е самото желание. Той казва нещото. Това, което ние не можем да познаем, е нещото на нашето желание. Това, той казва, е реалното. Да. Тоест, мисъл, реалното е чудовищно, защото ние то винаги избягва, ние никога не може да се изправим лице в лице с него, защото то може би ужасяващо. И там той дава едни примери, с които няма да ви занимавам, но ние с моите приятели от Метеория, ето експериментирахме с тази идея за неограниченото желание. И всъщност казваме, че желанието, чудовище е осъществено желание. Тоест, желанията обикновено нямат осъществяване. Тоест, те са ненаситни. Чудовището би било нещо като невъзможен образ на едно желание, което се насища. Има ли безгранично желание? Тоест, има ли възможност да се удържи желанието непрекъснато? Ето там се появяват чудовищата. Това е като да ти пожелая да се сбъднат пожеланията. Или желанията. Да. Това е проклятие всъщност.
С чудовище. Това е само отново като един коментар, тъй като за мен е това неописуемата част от цялото нещо ми е винаги много любопитна и нали, като се дръпна назад за нали, биото книги или филми и прочее, най-страшните, най-въздействащите винаги са тия, където не ти дават пълна информация. Нали, то най-страшно е да знаеш пълно за пришелеца, когато просто е само нали, загатнат някъде. Нали. Мисля, в момента, в който ги обяснат сега, окей, тук един е пришелец е такъв, това са малките пришелци, там е яйцата, пък нещата и така нататък. Нямаш тази информация, е много по-гадно. И примерно, ние в момента нали, в нашия истински свят нали, ние имаме пократителни неща. Имаме, например, ядрени бомби, които, нали, то е, нали, ако говорим за ужас, нали, то е ужас. Обаче, някакси, не можеш да изпиташ същия такъв същия страх, нали, същата реакция не можеш да имаш, защото тема е описано. Нали, там, пак, колко килотона, еди какво си, колко имат щатите, колко има такова. Даже пак мога да сложиш в Excel. И някакси не е същото, разбираш, мисъл, не е нещо, което ще дойде от сенките, което е непроизносимо име, нали, не можеш да го намериш в книга и съответно то е нали, винаги нещо, което е нали, точно в крайчеца на погледата и така нататък. Това не е ли някаква мета-чудовищност на рационализма? Нали? Защото казахме, че когато спял разум е раждал чудовище. Да, ама и когато е свръхвъзбуден, нали, както в случая, нали, когато говориш ти с някакви екселски таблици, аз съм свръхвъзбуден, това ли ми казваш? Ядрените там глави и прочее, нали, всъщност това изглежда чудовищно. Нали? Именно защото ние не можем да го възприемем като чудовищно. Нали, някой натиска едно копче и измират милиони хора, да речем. Толкова. Едно копче мога ти обясна защо и как е станало. Нали, нищо чудовищно няма. И едновременно с това, ако се дръпнеш на една метапозиция, ще видиш колко чудовищно е всъщност ситуация, в която ти не можеш да видиш чудовищността на твоя акт. Нали, Но виж пълно ефекта, който това провокира. Аз затова съм си мислил, тъй като знаеш, с теб сме си говорили пълно за ядрени взривове, някакво количество, вече явно имаме някакъв специфичен интерес. Но нали, пълно това провокира съвсем различен набор от чувства, защото може да провокира нали, много силно количество тревожност, може да провокира нали, съответно някаква форма на тъга, депресия дори и така нататък, но не може да провокира същия тип страх. Мисля, това е естествено усещане, което получаваш от непознатото, просто няма как. Мисля, не може нещо, което е толкова ясно да го провокира. Просто отиват през различни начини на въздействие. Много е любопитно. Да, аз съм съгласен. Това... Този тип примери, те ни това посока на това, което да кажем етически чудовищно, т.е. това, което нали, извършва някакво чудовищно насилие и така нататък, нали, което е бомбата в Хирошима, което са кланетата в Манджурия, което са нали, и така нататък, всички геноциди и прочи. Разбира се, това са чудовищни неща. Но това не е чудовищно вероятно, за което говорим ние в този смисъл, защото това е в етически, политически. Човешки смисъл, чудовищно, разбира се. И разбира се, този тип чудовищни събития, исторически, те поставят също много особени казуси около репрезентацията си, както бомбите в Хирошима, така и Аушвиц и прочие. Това са много интересни дебати, които се случили в философията. Изобразими ли са тези неща? Въобразими ли са? Трябва ли да има някакво квази сакрално табу върху тях, т.е. те не се изобразяват. И това имаше и много голям дебат около една книга на Жорж Дилберман Образи въпреки всичко, но това наистина за мен е друго измерение. Това, което ме интересува тук е чудовището като действително философски казус, т.е. нещо, което е свързано с самата, така се каже, самия ни опит на битието, на това, което е. Онтологичното чудовище. Ами в някакъв смисъл да, но то според мен отправя към всичко това, което, да кажем, Любо говори за чудовищното в фантастиката е много свързано с това. В хорър. Защото там има много интересни ефекти, които обаче са свързани, те, които експлоатират точно тази, така да кажем, ирационална нестабилност, за която аз говоря, или морфологична или онтологическа нестабилност. Примерно, според мен най-силният ефект, който е открил киното на ужаса, това е когато всъщност най-страшно е не когато виждаме някакви разплути неща, това е бутафория и по-скоро става смешно, отколкото страшно. Или работи с нарушаване на табута, показани някакви ужасяващи неща, които нали, ти не можеш да ги гледаш, но това не е чудовищно. То е ужасяващо в смисъл, че то нарушава всякакви наши човешки табута за разчленяване на човешко тяло и така, насилие, етическо, морално, физическо.
Докато чудовищното по-скоро е свързано точно с това напрежение, където сякаш някакви двойници влизат в реалното. И всъщност тези двойници в някакъв смисъл разкриват самите нас накрая. Ще ви дам пример. За мен най-силният такъв ефект на ужасящото в киното на ужас е там, където в кавички чудовищното може да е престъпника, убиеца, неясната заплаха, минава през окото на камерата. Тоест, ни заставя нас самите да гледаме. Ние сме поставени, дори ние да се страхуваме, ние всъщност сме чудовищното. Това сме ние. Нали? Разбирате се какво? И някои от най-силните, най-ужасяващите филми, които аз познавам, примерно този, как е на Repulsion на Полански с моята Катерин Деньов, не знам ли сте го гледали, където има един разказ на Владимир Полянов, Ерих Райтерер от 20-те години, тези диаболичните разкази на българските писатели, което е същата структура. Всъщност, какво става? Катерин Деньов, която се пази от някакви там маниакални убийци, е много ужасяващо и така нататък. И накрая се оказва също, че тя е маниакалния убиец. Тоест, тя вижда себе си в огледалото. Това е като Twin Peaks го имат. Да, да, точно така. Точно така, да. И в Ерих Райтер. Тоест, това, тази подмяна на гледната точка, тоест, че ти не, което дестабилизира собствената ни субективност. Тоест, че ти изведнъж знаеш това. Какво беше в Twin Peaks, понеже ти го спомена, совите не са това, което са. А може би ужасяващо е, совите са точно това, което са. Тоест, това може би е ужасяващото. И аз, между другото, в логика на политическото книга, която Стоян познавам, май не съм я взял, там се занимавах точно с загадката на Едип. Нали? Едип е точно героя на разума, така се твърди. Нали? Митологически герой, който побеждава не чрез грубата сила, като Херкулес или Тезей, а чрез хитрост. Той отговаря на загадката на Сфинкса и Сфинкса се самоубива, скача в бездната. Защо? Обаче, помните ли каква е загадката? Загадката е какво е това същество, което сутринта ходи на 4 крака, на обед на 2 и вечерта на 3. И Едип казва човека и Сфинкса се самоубива. Сега, обаче, моят отговор е, че всъщност Едип е сбъркал в отговора си, че отговорът е чудовището. Чудовището е посочил себе си като чудовището, защото това е това, което мени броя на крайниците си. Тоест, човек е чудовището, както казва и Софокъл. Ето това мисля, че е чудовищното. Там, където възможно е внезапна смяна на гледните точки. Тоест, където това, което смятаме за реално, внезапно се подменя. Ужасяващо, напротив, то по-скоро застопорява образа на реалното. Нали, прави го непоносим, но това е този образ на реалното. Да. Тоест, има нормативност в него все пак. Има ред. Ясен ред. Това е чудовищно. Край. Точно. Да. Примерно, когато Брехт работи с ефекта на отчуждението в неговия епически театър, той точно това прави. Той създава дистанция спрямо от това, което всички познаваме, за да го видим като чудовищно, за да разберем, че е чудовищно, това, което вие казвате. Нали, но той го показва като това, което е. Докато това, за което говорим ние, нали, ние това, което е, не го виждаме като това, което е, но затова затова пък той е възможно да се превърне във всеки един миг, да се преобърне, извинявайте, във всеки и един миг. И ти всъщност го свърза това с тялото, нали? С крайниците, които си минат броя. Тоест има една така учредителна връзка между чудовището и тази биологична основа, която е тялото ни, в което съществува то. Тоест това е някакво отчуждение, тоест нашето тяло живее един зловещ субект, може би даже не е субект, някакви зловещи сили, които всеки момент могат да ни сменят броя на крайниците. Ами аз не казвам, че чудовището в този смисъл е зловещо. Тоест, това е това, което ни изважда нас от самите нас. Значи, да, примерът ми беше тялото, но айто, ако се замислим какво е феноменално анимистично, извинявайте, общество, тялото. Всяко нещо е живо тяло. Значи, това е психе, което ние го наричаме, нали, душата, ми тя се разхожда между телата, телата са души. Тоест, вероятно, това, за което ние говорим, има връзка с някакво друго измерение на нашия опит, което не може просто да бъде описано чрез тази иманентност на психическото, на физическото. Вероятно, то е свързано с някакво разместване на пластовете в самото тяло и на психофизическите пластове. Ето тази пластичност на мозъка, за която толкова се говори напоследък, за да пак минем в някаква научна перспектива, не, тя позволява някакви такива привидно чудовищни неща. Тоест, мозъка, който може да в кавички въобрази или да произведе реалност, която е абсолютно чудовищна. И затова ние знаем. Нали, или той може да размества или да произвежда реалност. Нали, на мен ми е много любопитно. То не само, че може, извиняваш, да, да.
Не само, че може, а поне към момента, нали, едни от по-силните твърдения в тази посока е, че това му е работата. Uh-huh. Той, неговата работа не е да покаже реалността, защото няма как. Той е отделен от реалността. Uh-huh. И съответно неговата uh-huh. работа е да създава максимално работещ модел за тялото за тази реалност. Uh-huh. Съответно, то създава uh-huh. някакви илюзии, които uh-huh. просто са много ефективни за нас, uh-huh. в добрия случай. Да, да. То създава... мозък е чудовище на орган, ако изобщо е орган, нали? Защото той, ето, какво беше Делиос и Гатери, да те пишат от хаоса към мозъка, но мозъка е някакъв свръх хаос, нали? Той е хаос на хаоса, който произвежда по някакъв чудовищен начин порядък. Уху. И ние не знаем на какво е способен мозък. Нали? Едно време Спиноза казва, тялото може всичко. Вероятно, мозъка може всичко, вероятно, не може чак толкова много. Така че за мен чудовищно е по-скоро свързано с това непознато измерение, което в някакъв смисъл познава нас. Тоест, това преобръщане на перспективата. Тоест, нещо, което по-скоро нас ни обективира, без ние да сме съзнателни. Тоест, не говорихме за субективност. Това, което дестабилизира субективността. Или субектността. Може. Субектността, точно така, субектността. Затова за мен Лъвкрафт е много интересен, който, разбира се, един в голяма степен инфантиран и наивен писател. От друга страна, той има едни обсесивни образи, които са радикални в смисъл, че изкачат извън органичното. Тоест, за мен това е страшно интересно. Той казва, може би най-висшето същество е невидим газ. Може би доминиращото същество, най-разумното и богоподобно измежду всички създания е невидим газ. Или е, може би, плъмтящи сияйна маса от разтопен звезден прах. Кой може да каже, че хората имат душа, докато скалите нямат? А това е от писмата му. Те са често пъти по-интересни, по-смайващи от разкази. Значи, тази идея за мислещия газ, това между има в един роман на Фред Хойл, Черни облак, не знам ли знаете. Фред Хой е много странна фигура, защото той е бил прочуто учен директор на Кралската обсерватория, в същото време пише наудни фантастични романи. Там става дума за един черноба, който има нервна система. И той го описва биологически как това е възможно. Тоест, квази органична материя, която също е газообразна и която е свръхинтелигентна освен това. Ето ви едно чудовище. Няма търпение се превърна в това между другото. Между другото, да, но ние откъде да знаем. Ето. И това, което експлоатира Лъвкрафт, разбира се, той чете, тогава слуша не само Айнщайн, съвременната теория, физическа теория и така нататък. И той се опитва да свърже своята фантастика точно с тези новооткрити измерения на рационалното знание. Тоест, той се опитва да си представи някакви нови измерения. Тук е много забавно в тези сънища вещерската къща, които издадохме, защото хем е вещица, хем има такава готически ужас, хем тя води този беден студент, който учи между другото физика и математика, го води с някакви измерения, които са очевидно нещо в някаква след Ньютонова вселена. И това мисля, че е много интересно. Тоест, съчетанието на идеята за непознати измерения на съществуващото, и което непознати... е отвъд органичното. Едно от другите неща, които той използва също с ти непознато естество на материята като цяло, което е на доста места много, много любопитно. Не, в този смисъл, то ти е science fiction в крайна сметка. То е към този момент. Тоест ти виждаш това чудовище отново. Някакво... Тоест вече, как да кажа, а има ли момент, в който чудовището, което провокира нашата субектност, губи само по себе си своята персонификация? Защото може ли да запазим чудовището без да има някакъв образ? Макар и да е не до край въобразим този образ. Тоест чудовището може да се превърне просто в измерение. Черния облак, да, мога да се го представя като чудовище. Тоест да стигне моя опит за представимото до някаква граница, в която да се появи чудовището, като нещо, което не мога да репрезентирам. Но ако става просто за чудовище, е едно друго измерение. Това някакси губе връзката вече, някакси не мине феноменологично, то става много абстрактно, т.е. докъде в един момент не се трябва да почна броя някакви крайници, които се сменят, тогава нещата са ясни, не имам чудовище. Да. Да. Ето, ако ми позволиш само да ти допълня въпроса, нали, то в някакъв смисъл ми изглежда, че ти имаш някакви характеристики, които в крайна сметка са приложими към хората. Нали, смисъл, трябва да има
нали, дали ще са крайници, дали ще е нали, някакъв разум, някакво деятелство и прочее. Нали, трябва да, да има нещо, което да си представяме, че да бе, аз мога съм облак, няма проблем. В смисъл, трябва да е нещо, защото ако пък е, дето каза Стоян, нали, изцяло измерение, то тогава кое има чудовищно? То просто е странно. Да, и невъобразимо. В този смисъл, ние нямаме връзка с него. Тоест, това, което, мисля, това, в което Лавкрафт успява, е точно да направи връзка с това, с което няма връзка. И може би един от най-силните му разкази, този Color Out of Space, не знам как го преведем точно, мисля, че цвят, душа от космоса, май преведен на български, в който става дума за някакъв метеорит, който така и не става ясно какво се случва, но той трансформира самата структура на материята. И това е много интересно, защото може да е радиация. Но тази неяснота, т.е. това, че няма рационално обяснение, го прави чудовищно. А не това, че е абсолютно непознато. Т.е. ние виждаме ефектите му, то е там, но ние не знаем какво е то, какво е то и не разбираме. И все пак има някаква скала, нали? Който е дошла. Да, нещо е дошло. Виждам да, абсолютно. Да. Нали? В този смисъл, ето това е, т.е. напрежението между нещо, когато се явява, защото ти спомена Дерида. Точно. И това абсолютно права тази апория на Дерида, тук е абсолютно прав за тази апория на хем, чудовище. Присъства хем, го няма. Да, то все пак не може да не се яви, защото ние иначе не можем да се отнесем към него. Т.е. ние можем да кажем, има някаква радикална чудовищност къде е? Там отвън, нали, това, което Рудолф Отто нарича Ганц Андер, което може да е сакралното, нали, то някъде там. В този смисъл, ние нямаме отношение, нямаме връзка. Но чудовищното е нещо, което едновременно има връзка и е радикално различно. Но то може би прави връзка. Аз това отново казвам. Това, което дестабилизира субектността, т.е. не, че ние си мислим за нещо, въобразяваме и мислим, а това, което дестабилизира собствената ни рационалност, собствената ни гледна точка, собствените ни онтологическа стабилност и така увереност в нея. Това някаква, като казваш, връзка и сещам за религия и ми се струва някаква обърната религиозност, нали смисъл? Мисля, че си е доста права религиозност между другото. Не, обикновено ние... Аз как го усещам? Да знам, през молитвата ние призоваваме, нали така, сакралното, отвъдното, повече, нали? Бог някой път призовава, нали, ела тук и уби сина си, да речем, но все пак повече ние се обръщаме, докато ако, нали, някой ни вика, тая връзка тръгва от някъде другаде и ние не знаем какво се случва, т.е. не вярваме в нея. Може би, нали, наистина е обратна религиозност. И това го прави страшно, нали? Да, чудовищно. Нали, някакво чудовище те призовава по начин, който ти не разбираш, за нещо, което ти не знаеш за какво и да реч, нали, въобще. Убий сина си. Само казвам. Смяташ, че е чудовище. Да, така е. Да, разбира се, сега, ако хванем архаичните религии, сега монотеистичните може би са по-сложен казус, но монотеистичните религии, политеистичните религии, архаичните религии, те са свързани с чудовищни сили. С какво са боговете, ако не чудовищни сили? Това, което за мен, това, с което, примерно, гръцките богове са много любопитни, те са като едни големи деца, огромни деца, които непрекъснато имат желание, абсолютно спонтанно, те им се пораждат, те искат незабавно да бъдат осъществени, капризни са, глезени, отвратителни и заради това обаче извършват чудовищни неща, променяйки формата си. Тоест, те непрекъснато променят формата. Но тяхната метаморфоза е обратима. Ту съм мълния, ту съм лебед, ту съм крава, ту съм, да, че и златен дъжд е възможно. Но в крайна сметка, нали, аз съм едно безплътно желание. Това е, нали, чудовище. Ацтекските богове също чудовищни богове. Те пък кой иска кръв, кой слънцето иска тия неща. Тоест, те искат. И те са желание. Точно така. В този смисъл, да, те са сили, които засмукват. И затова не е необходимо. Религиозният опит, разбира се, може и да е много трансгресивен. Жорж Батай е писал много за тия неща, слънчеви янос и така нататък. Как всъщност космическата сила ни смуква. Нали? Тоест, тези, разбира се, че има връзка. В този смисъл, абсолютно. Нали? Тоест, архаични, ако мислим антропологически, това, което наричаме религия, което има много различни форми, изяви и така нататък, разбира се, че то е свързан с такъв опит. Разбира се, че то е свързан с опита на субектността, на някакси на баланса на силите и опита да се създаде някакъв порядък, но може би и без порядък. Нали, Батай пише много за това. Нали, това е диалектиката на свещеното и профанното. Тоест, диалектика, която е запазена до нашия, до нашото ежедневие. Цяла седмица спестяваме блага, това е профанния порядък, в някаква икономия сме, икономика, и след това в петък вечер отиваме и разхищаваме. В
празника, пръсваме в богата, които сме натрупали, абсолютно ирационално. Но с тази диалектика, нали, тя продължава в някакво микропрофанност, секуларизирано ниво, но това е една диалектика, която Батай, примерно, извежда от сакрално в еротизма. Тоест, безпорядък и порядък, но, но ето, тук има диалектика съчетане отново. Той го нарича обща икономия. Тоест, икономия, която надскача ограничената икономия на обмена на блага. Това е някаква обща икономия, в която има само даряване, но няма, така да кажа, няма икономия. Разбира се, това е утопична икономия, защото тя не може да просъществува. Тя ще доведе до пълно унищожение. Да, и в нея има ли чудовище обаче? По-скоро изглежда доста така... питомна. Да, доста добре организирана. Нали? Доста добре обяснява всичко. И делничните дни, и петъка, и събота, и неделен. Ами, това, значи... Защото аз наистина смятам, че днес, нали, особено сега точно по тези дни, в които говорим за... Холивуд, ще така... Хелоуин. Хелоуин, да. Всъщност, нали, има някакъв недостиг на чудовищност, нали, в този смисъл. Да. Точно заради някакси господстващия рационализъм. Нали, макар, че това не отведи в едни етически чудовищни интерпретации, нали, които са по-скоро фиксирани, наистина са продукт на някакъв господстващ ред, нали, който налага някаква гледна точка. Но, но ми се струва наистина, че извън тази етическа твърда интерпретация на чудовищността, тази свързана с метаморфозите, някакси всичко е обяснено. Нали, това са подредени и в някаква степен е такива, вкарани в някаква икономия. Дали ще е обща, свръхобща, още по-обща, генерална и всякакви други икономии, с които растат една върху друга, като фигурки една в друга. Реално ние даваме много малък шанс на, на нещо, което да не е икономия. Нали, освен, нали, ако наистина влезем в някакъв режим на митологизми. Нали, почнем да си говорим как, нали, на Уран му отрязаха не знам си какво, нали, изведнъж Афродита. Нали, смисъл, ако не влезем в такъв, нали, режим, митос, нали, логосът буквално е, как да кажа, парализирал всякакъв вариант, в който аз боря крайница. Тоест, нали, освен ако не го правя, нали, в режим, в който знам, че по-скоро е игрови, той е на фантазмия, нали, фантастика философска, нали, но, но не е реална. Може би, пак търся някакъв пример за чудовищност, но пак стигам до етическа чудовищност. Само тя, примерно, война е чудовищна. Нали, наистина има днес гладуващи деца, които умират. Но пак не е тая чудовищност, за която ти говориш. Нали, тя някакси е голям дефицит, ми се струва. Ето, може би е много трудно също, тук само да се вмъкна. Да. Може би е трудно изобщо да се говори за нея. То смисъл, защото истинската чудовищност в то смисъл е най-лесна, като, нали, е преживенческа. И светно... Да, ама да я посочиш поне. То това е, ако не мога да я посочиш, то, то още по-чудовищно. Къде? Къде да отида да я видя тая чудовище? То това е проблема, че тя ще намери. Нормалните на Фуко, те ли са чудовища? Примерно да отида да видя някакви хора с сраснали близнаци, защото това е въпрос в биоправото, много сериозен. Нали? Как да си, да си правят деца, две жени, които имат общи гениталия, да речем. Нали? Това ли е чудовището? Ми не, то е нормализирано. Има си неща, които са казани за тези хора. Зато практично, да. Но да, прямо ето с въпроси дам покрай Хелоуин, само за секунда да го вкарам. Ем, то виж, то даже самата функция на Хелоуин, то не е да е чудовищно. Абсолютно, тя го опитомява. Да, и то е някаква даже естетизация на цялото нещо. То няма как да живее там. В момента, в който е толкова ясно, нали, ти може да си там зомби, аз мога съм прилеп зомби или там каквото и да е, не знам вече. Нали, и то го прави банално, може би чаровно, нали, приятен начин. Баналността на злото в друг смисъл сега, на чудовищното. Но то е изследвано, разбираш, мисля, то е много лесно описуемо и няма как да го намерим там според мен. Не знам какво мислиш ти. Да, разбира се, това е някакъв реликт на някакви древни ритуали, както знаем, то е нещо сходно на задушница, свързано е с някакви митове за или връзка с мъртвите, разбира се. И от тази гледна точка, да, той е реликт. Естествено, в него той, как да кажем, е комерциализиран празник. Но същевременно във всичките тези осветскостени, секуларизирани празници, има и нещо, което надскача рационалното. Тоест, той иначе ще изчезне, вероятно. Защо на децата толкова пък не им харесва да са страшни, ужасяващи? Защо искат да са чудовища? Разбира се, това създава едно такова много уютно, питомно настроение с тикви и оранжеви неща, нали? Есенно. Защото
това, което го прави уютно, е, че ти опитомяваш нещо, което е радикално различно и което ти дори не схващаш като радикално различно. Но ето, ти си абсолютно прав. Да, ние ако искаме да назовем нещо като чудовищно, етическия пример ще дойде пръв. Пръв. Трябва да го удържаш непрекъснато. И това са примерите, които примерно Иван Карамазов ще изведе в разговори си с Алеша, когато той казва как един помещик избива деца с кучета и така нататък. И той казва, и Алеша казва, трябва да го разстрелят. Нали, ето, това е чудовището, което накарва малкия Христос да каже, трябва да го разстрелят. Тоест, изважда го от себе си. Нали, това е чудовището, защото той го изважда от себе си, това, което преди малко казва. Но може би чудовището е това, което ние не можем да назовем, но което ни позволява тези назовавания. Тоест, това е нещо, което ние не можем да назовем, но което ни позволява, т.е. имаме някаква идея за нещо радикално друго, което ни позволява да кажем, това е чудовище. Тоест, чудовището, виж колко странно, всяко има някаква регулативна функция, обаче, в крайна сметка. Нали? Защото, но може би чудовищното, ето сега понеже споменах Брехт, нали, неговата театрална техника, е да покаже, че това, което ние смятаме за банално, е чудовищно. Чудовищно е да има неравенство, може да каже един ляв философ. Някой може да каже, не, това е абсолютно нормално. Но, примерно, това може би някой да каже, чудовищно е да умират деца от глад. Чудовищно е да се хвърлят атомни бомби. Нали? Да. Това, което ти казваш. И да, това, тогава може да... Много е трудно да кажеш, не, това не е чудовищно. Разбира се, че не можеш да кажеш. Защото това е дума, виж колко интересно сега аз импровизирам, това е дума, която има валидираща стойност. Тоест, тя е много силна дума. Тоест, тя хем е банализирана, хем се още прибягваме до нея, когато искаме да кажем, този човек е чудовище. Не, да викаш, не, ти си ужасно, ти си чудовище. Не, да. Не, това е чудовище, когато го кажеш сериозно, това е нещо, което тежи. И в този смисъл, нали, тази валидираща стойност къде идва? От реда. Ама като кажеш някой, ти си Бог. Вече това звучи... Да. Това е много по-банализирано, когато кажеш, това е чудовище. Разбираш, т.е. етическия елемент, нали, сякаш идеята за Бог в случая, в една така банална употреба, която е, разбира се, не, кажем, невалидна от гледна точка на едно религиозно мислене, но чудовищното сякаш удържа някаква степен на, така се каже, на смислова интензивност. Тоест, сякаш посочва. И защо е това? Не за мен това е интересно. И аз мисля, че чудовищното все пак някой го казва в началото. То е свързано с идеята за извънредност. И то това е чудното, чудовищното нещо, което нарушава порядъка и извънредно. В този смисъл, да, то може да е чудовищно, защото нарушава порядъка и етически, и морални, и естествения порядък, каквото и значи това. Но то може и да е чудно. Тоест нещо смайващо хубаво или смайващо непонятно, също може да е чудовищно. Чудно и чудовищно. Тоест, чудовищно според мен е там, където това е амбивалентно. Ние не знаем дали е чудовищно или чудно. Но има интензитет, има който интензитет, позволява, нали, да е на тия места. Да. И понеже ти кажа, да, влизаме в икономия и винаги имаме в крайна сметка някаква понятие на редукция. Самия Жорж Батай, който аз цитирах, аз съм написал много книги за него, за това си позволявам да говоря. Той има един кратък текст, нарича се Безформеното. И всъщност този кратък текст, Безформеното, с което той започва един критически речник, няма да разказвам да правя лекция за това тук. Но Батай там казва, докато не разрушим речника, не можем да достигнем Безформеното. То за него е нещо като чудовищно. Той казва, защото може би космоса е нещо инферм, безформено. Той казва, обаче вижте, пак прибягва до образ, казва като храчка или паяк. А паяк е прекрасен образ. Но... Да. Чудовищното е Арахна. Арахна. Да, и на техническата виртуалност. Арахна е моя любим образ, за която я мето ми радва за Арахна. Технически виртуоз. Понеже се поколебах да ви прочета нещо друго, се оказа, че на английски виртуоза на живота, една философска поема, която съм писал на някой език и публикувана. Там, нали, аз говоря за чудовището пък като някаква фигура на виртуозността. Тоест на този, който овладява непознати техники. Аз там го наричам Глен Гулт, така, условно. Може да е Пандора, може да е... Нали, Пандора, защо? Това е друго тема. Тоест, чудовището и като това, което овладява непознати техники, в този смисъл минава отвъд дефиницията на някакво, как да кажем, познато същество.
Да, аз се опитвам през цялото време да си представя, нали, как изглежда в политичката, политически това чудовище и в правото, нали, специално. И ще се върна към това, че, нали, обикновено, нали, Агамбен, много характерен с това включване, чрез изключване и така нататък, то толкова вече повтарям, че едва ли някой вече знае какво значи, но, но наистина чудовищното в някаква степен е изключение, което не е включено. Но за което и се носят легенди в някаква степен. Тоест, когато се загуби тая легендарност на онова изключение, което не е включено, според мен идва и смъртта на чудовищното. Това е някаква степен желана в областта на правото. И до някъде тая фигура, която ми се струва, че е такава, не знам доколко е, доколко ще го споделиш това, е суверена. Нали? Защото ако има нещо извънредно, не е това, който взима решението за извънредно, защото това е в рамките на реда. Нали, в един момент реда да бъде отменен от този, който го е създал. Който е оправомощен да... Да, има един суверен, който стои зад политическия ред, който наистина не го знаеш какво ще стане. Какво, нали, някакси, в някаква степен това може окей да е народа. Нали, кой знае какво ще стане? Нали, утре някаква революция. Нали, революцията може да е, нали, някакво чудовището на народа, което се роди именно от това изключение, което не е включено. Нали, от, в политическия ред. И в този смисъл не може ли да кажем, че всъщност една политическа визия за чудовището може да бъде самия суверен, който е изключение, което не е включено, обаче не он е суверен, който е включен. Като, нали, учредяващата власт, тая ред пише конституцията. Нали. Аз, да, аз може би няма да коментирам Агамбен, тъй като това съм го правил пространно и аз съм голям критик на Агамбен. Противник. Да. Но... сега суверен, нали, етимологически френската дума идва от, нали, супремост, т.е. от върховно някакво същество. Т.е. тук отново отправяме и то има отново сакрален произход. Сега няма суверен, който да е изписан от, отписан от порядъка. В този смисъл не знам кой е този. Нали, когато Агамбен говори за тия включени и изключени, нали, той може би визира това, което гърците наричат хюпсопорис или аполис. Т.е. там изключването на човека от човешкия свят е, нали, този ритуал на остракизма. Тоест, ти си изгонен от града и ти ставаш неполитическо същество, което означава, че ти си, твоя статут на човек е отнет. Нали, това е форма на изключеност. Суверен, разбира се, е включен, доколкото той по-скоро суверенността е може би това, което е изключено. Тоест, как се установява суверенността? Тоест, този конститутивния момент не е учредения ред, а самия момент, ето да кажем, на революцията или преврата или взимането на властта. Това може би, нали, този динамичен елемент, който установява някакъв порядък. Но това пак става тази диалектика на, нали, на учредяването и учреденото на общата икономия, на ограничената икономия. Аз не мисля, че в този смисъл, разбира се, всяка суверенност вероятно е чудовищна. Суверенността като такава. Но персонификация на чудовището, нали, ние можем да кажем пак в този етически смисъл, че огромна част от суверените са чудовища. Нали? И тогава е много странно. Но като кажем те са чудовища, ние можем ли да ги степенуваме? Нали? И няма да дам примери, защото веднага ще станат злободневни и не искам да това да тръгне в оборот. Но, нали, когато се правят преноси, Хикс е равно на Y. Няма да казвам имена, веднага ще влезем в злободневност. Нали, приравними ли са чудовища? И това е много интересен въпрос. Тоест, всяко чудовище, ако то е радикално изключение, то не може да бъде свободимо до друго. И да, нали, да сравнимо с него. Да, тоест, няма математика на чудовището. Ами, така ми се струва. Тоест, защото това вече, това, този оборот и тази обратимост го вкарва. Да, то трябва да може да бъде юридически санкционирано, т.е. то да влезе в някакъв порядък. Нали, но от друга страна, в този етически смисъл, ние можем да кажем, да, това е равно на това. Нали, чудовищността винаги в този смисъл е сингуларна. Толкова смисъл, го вкарваме в някакъв ред по някое време, не го ли правим по-скоро чудовищното зверско? Аз си съм неотивно, не по-скоро в друга категория, защото преди малко, като говореше за това как, нали, каква потентност има самата дума, нали, за да описва някакъв е ужас да е нещо. Ние има серия такива думи, които ползваме, които не ги използваме задължително по значение, ги използваме повече заради техния умф. Голям звер си. Какво? Голям звер си. Звер си, да. Това е свързано, мисля, че славянска дума звяр е точно с цер. То, мисля, че е същия корен, като тази терата. Ако не греша, трябва да го проверя. Но мисля, че да.
Тоест има, ето има връзка. Това е много интересно. Какви думи ни идват на ум? Може да направим един брейнсторм. Какви думи, които имат такава интензивност? Да кажем, която, дума, която трудно се девалидира. Първо, трудно ще стане на сленг. Нали? Трудно ще е омърсият в народното събрание. Нали? Нещо такова. Е, това последното мисля, че винаги е в картите. Нали? Могат да... да народно всичко... събрание там е... Да, зверско. Може да влезе в економията. Защото, да, нали, това е защото... На език. Да, това, което, нали, по същия начин, по който, нали, винаги си мисля, че това е дъното и се оказа, че има по-дъното. Да. Дъно така и чудовищното. Има по-чудовищно. И в този смисъл, има ли степенно... може да бъде степенувано? Тоест, това, има ли такова радикално понятие, което не може да бъде степенувано? Ами според мен е това, което не може да бъде съдено. Ти много добре каза, нали? Ако осъдиш чудовище, то веднага се превръща в престъпник. Престъпниците не са чудовища. Те са наказани, нали, под светлината на прожекторите на правото. Нали, в общи линии всичко е огряно, осветено, има съдебно дело, хората са видяли нещата, преценили са и са казали е това. Тоест има математика, там е чиста нещата. Пито платено в някаква степен, най-сериозното нарабие е смъртно наказание. Това не е чудовище, това е Стоян Ставро. Примерно, да. Имаш си присъда, имаш ли си присъда, всичко е наред. Това е едно документ за самоличност. Нали, в момент, в който го получиш, вече не си чудовище. В този смисъл наистина чудовища са тези, които не можеш да ги съдиш. Тоест не можеш да ги степенуваш, тоест не можеш да ги прецениш. И затова в някаква степен аз това тръгнах към революция. Или изобщо към такива политически, как кажа, кръвоизливи, в които нали, ти, нали, това е престъпление спрямо едно от най-тежките престъпления против републиката, примерно в България. Тоест, това е едно от най-тежките престъпления срещу държавата, нали, революцията. Но ти не може да я съдиш. Нали, е видно. Нали, после има деставрации, да, и почват едни борба на различни чудовища, защото вече няма как кое спрямо кое да се дефинира, нали, като престъпно. Но наистина една революция, която в някаква степен е оставена на самата себе си, тя нито може да бъде степенувана, нито може да бъде съдена. И в този смисъл наистина е чудовище, защото тя излиза извън опита, нали, да я овладееш. А овладееш ли я, тя ще се превърне просто в някакъв преврат, да речем. Нали, така дума е съвсем различно нещо. Ама това, точно това е, това е въпрос за учредяващо насилие. Това при Бенни да, много при интересно Бенни. Анализирано в критика на насилието. Тоест, учредяващо насилие, което сваля рамката или икономията на насилие и право. И от тази гледна точка, нали, един преврат може, някой преврата жителите го наричат революция. Една революция, враговете на революция може да ни наричат преврат. Точно така. Както знаем от историята на Френската революция. Нали? И в този смисъл, нали, първо е важна гледната точка, от която се оценява събитието. Тоест, отново влизаме в една ценностна икономия. Тоест, но една революция, която установява себе си, т.е. установява революционен режим, тя се назовава като учредяващо насилие, което е начало на нов порядък, а не е не е престъпление срещу предишния ето режим. Ето защо в началото на всеки политически ред стои едно чудовище. Да, Френската революция в този смисъл, тя се опитва да положи, както знаем, абсолютно ново начало, което много бързо обаче се отказва. Нали? Тоест, сменя календара, отменя религията. Робеспиер обаче малко след това въвежда култ към L'être suprême, висшето същество. Тоест няма религия, режат главите на светците. Нали знаете, в катедралата в Реймс още нямат глави с фигурите на светците. Гилотинират, тоест и Бог преди още Ницше да го убиват. Да. Но въпреки това, след това те бързо реабилитират. Не унищожават частната собственост. Затова някой, но има крила в революцията, всякакви. Тоест една революция пак много сложно социално явление, което може да бъде оценявано и анализирано чрез познати понятия. Нали, то, това е. Нали, дори да има учредяване на нов режим, ние за да го разпознаем като режим. Да, или дори като държава. Виж Хобс как нарича държавата. С името на едно чудовище. Левиатан. Разбира се. Крайна сметка, точно така, много добър пример. Нали, ето чудовището, нали, което някой трябва да го роди. Хубаво, с договор ще го направим, ще се разпишем там, нали, ще го рационализираме в такава юридическа економия, но е чудовище. Трябва ни чудовище. Но Левиатана, значи това е много интересно. Нали, там фигурата на Левиатана, която нали, суверена, изградена от тия хиляди личица. А, така. Нали, като речим Болдо, е то много страшно. Пак горим крайници. Да, само много е страшно, защото той е създаден от много малки тела, нали, тялото на суверена, но той казва нещо много интересно, Хобс, казва, за да... Нали, той се ужасява от тълпата, това е плебса, нали, народа. И той казва, тази хидра с хиляди крайници, той го казва тази метафора. Това, което Спиноза и неговите последователи 20 век наричат множеството, multitude, ще каже Тони Негри. Множеството, той го нарича хидрата с хиляди крайници. Тоест, хидрата трябва да стане Левиатан. Едно чудовище в друго чудовище. Чудовището с много крайници
трябва да стане едно структурирано чудовище. Нали? Е, това е много интересно. Тоест, отново чудовищна фигура, но друга. А интересно и как Херкулес побеждава Хидрата? Защото ако приемем, че Хопс може да наеме Херкулес да победи Хидрата да я направи, интересно е как има една техне, което също според мен е много важно. Тук, нали, трябва да го беше, да, като утре, защото растат по още две. Нали? Нали, точно това променя на крайниц. Според мен наистина Хидра е в този смисъл някакси първообраза, някакъв образец на чудовищност, защото там крайница е точно това. Нали? Се опитваш да ги махнеш, нали, да ги редуцираш, те стават двойно повече, той се умножават. Реално той ги запоява. Нали, така, той си има някакво техне, при което, нали, може би има и политически стойност, нали, това умение, защото така бихме могли да направим този преход, благодарение на Херкулес от Хидра към Левиатан. Нали. Но това вече са... Това вече е Херкулес инжиниринг. Но, защото... Политически, да. Тук ако отиваме, съвсем само за секунда, искам да ви дръпна от Левиатана. Едно от нещата, които пък на мен са ми интересни в тази тема е, нали, ако не говорим за държава или за революция и прочее, просто си представяме някакво укрупнение от хора. Просто имаш някаква банда, например, хлапета и така нататък. Или няма значение, които правят нещо чудовищно, съответно в тази комбинация, която са. Те не са индивида, който е чудовище, но те в комбинация рано стават. Само внимание да не стане пак етическа чудовищността. Еми, това е повелителя на мухите на Уилям Голдинг. Точно, да. Точно. Това е децата, които стават едно чудовищна общност, на която въвежда издевателство, убийство. Но това не е ли етическо? Чудовище. Ами етическо, но той е екзистенциално, защото показва как човешката общност произвежда чудовищност. Нали, това е, мисля, че посланието, доколкото малко наивно се говори за послание на този роман. Има един роман на Мишима, преведен скоро на български, който също е чудовищен, за едни деца, които убиват техния идол, един моряк. Морякът, който не мога да му кажа. Едно поетично заглавие, преведох я наскоро на български. Да, има такива истории. Точно за детската чудовищност, която е много интересна. Да. Децата чудовище. И това е много интересна тема само по себе си. Защото, разбира се, детето е създание, ето този Фройд казва, полиморфен перверзник, което понеже не схваща етическите, юридическите, дори биологическите си граници, то чудовище ли, ако върши някакви чудовищни неща? И трансгресира постоянно. Трансгресира, да. Защото ти може да разбереш. И то може да подпали цялата къща. Аз съм чул някаква такава семейна легенда за баба ми, как искал да си шия ропичка за кукла и си помислил, сега нямам плат, какво да направя. Аз една свещичка така да отрежа от пердето. И подпалил. В смисъл, дали беше така историята? В смисъл, детското въображаемо може, понеже не схваща ясно границите на външното, разбира се, но все пак, има ли вродене? Това е много интересна тема. Кантианска. Има ли вродени етически регулативи в човешкото същество? Тоест, малко дете знае ли, че не трябва да нарушава границите на чуждото тяло? Не знае. Той не знае изобщо за граници. Той трябва да ги научи границите на телата. Да, някаква степен. Това, между другото, само по себе си е доста дълга тема, защото пък със сигурно си имаш някакви заучени неща, но за да не влезем в това... Само пример, само да, за бременността, бременната жена винаги е била чудовищна. И там няма граници. Да. Между това е голям проблем в момента на правото. Всички... Правото на аборт е свързано именно с липсата на граници между тялото на детето и тялото на бременната жена. Да. И ако това нещо стане като граници, няма да има проблем. За всички бремени, които ни слушат в момента, не слушайте Стоян Ставро. Вие сте супер. Така е. Той просто е чудовище. Тук само да вметна още едно нещо. Има едно, нали, при тълпите, нали, когато имаш... някакви безредици и прочее. Има също един много любопитен елемент, нали, което според мен е задължителен елемент, за да може да се роди чудовище от тия, е съответно някаква загуба на идентичност на отделните единици. Равно ти имаш, нали, някакво съвместяване на всички в едно цяло. Губиш субектността си. Да. Точно то се получава, точно този едва ли не като левиатан. Нали, всичко това, което става тая морфна сила. Той е микролевиатан. Точно така е, да. И за масите и властта, ето има цяла книга на нашия до някъде се народника Елиас Канети, маси и власт. И той точно това описва, как масата всъщност се превръща в някакво морфно създание, в което индивида изчезва. И има различни форми на маса, но тези мелета, които се случват. Например, страшни жертви, сега е Хелоин. Помните при една година, какво се случи след ковида в село?
свалиха там карантината, всички отидоха да празнуват Хелоуин и стана едно меле, в което загинаха страшно стотици. Това на улица, където бяха събулкирани. Да, да. И това е меле. Тоест, страха, ужаса на, на някакви тела, които, разбирате, и то преминава през тях, така че се заличава всякаква ирационалност и субектност. Тоест, там минаваш някакво ниво на рефлекс, в което това ужасяващо нещо става възможно, което изобщо не е мислено като ужасяващо. Никой не го е планирал, никой не е искал то да се случи. Сигурно всички оцелели са потресни от това, което се е случило, но то се е случило. Да. Тоест, това е чудовищно, без да има чудовище. Ето, е, това е чудовищно. Няма чудовище, има чудовищност. Да. А дали просто не е имало чудовище за кратко? В смисъл... Ами нещо, такото се замислиш, че всичко, всичко е за кратко. Нали, то и ние имаме някакъв срок на годност. Нали, съответно, може и съответно чудовището да бъде родено и да изчезне в рамките на това нещо. Просто е ефимерно. Нали, ако е било за няколко часа, ние не мога кажем, че е съществувало, обаче може би е съществувало, може би точно това е времето, за което то е имало нужда да бъде. Еми до време е, защото всяко време стига до едно чудовище, смъртта. Нали, смисъл, има ли по-голямо чудовище, нали, смисъл от смъртта? Какъв достъп имаш ти до смъртта, реално? Според мен, нали, точно тя ти отнема изцяло субектността, нали, през цялото време заплашва, без да влизаме в грижите на Хайдегер, нали, грижата, защото тя не съм много там една е. Но така ли, че реално нямаш ли ето тази чудовищност, която ти си изправен всеки? Нали, защото като каза до време, нали, някакси се... Нали, точно това до време всъщност ми го казва едно чудовище, което аз не го разбирам по никакъв начин. Нали, даже го виждам, нали, може би мога да го видя, нали, когато отнема нечия друга субектност и заплашва моята. Нали, ти си следващия, знаеш, един момент. Ти винаги следващия. Да, мементо мори. Всъщност това какво е? Нали? Едно чудовище в края на живота. Ами, аз питам, не е ли живота чудовище? Защото живота е някаква чудовищна аберация на материята. Тоест, органичната материя, първо, нали, такива големи биолози, като Моно и Франсуа Жакоб. Нали, той, който казва, нали, че първо няма никаква необходимост в възникването на живота. Онтологически няма никаква необходимост. Той казва, това е по-скоро някакъв инцидент на развитието на материята, вследствие на която някаква аномалия се случва. В този смисъл нещо чудовищно възниква. Изведнъж възниква още нещо чудовищно. Това е съзнанието. Съзнателната материя. Тоест, това, тогава смъртта може би ни връща в едно неорганично състояние, което е много по-естествено. Смяма чудовищност. Да. Тоест, може, ако така го видим, тогава става странно. Нали, той Фройд за това, между другото, ужасяващо, нали, това той казва, че там, където сгубим границата между неорганично и органично, затова куклите, марионетките, нали, ту се умхаймлих, това, което е непреводимо на български, нещо, което ни вади от нас. Безродно. Как го превеждаш? Безродно. Лихо. Много има страшно. Ето, да, те го превежда с стара една архаична дума, лихо го превежда, мисля, Тодор Берберов, много странна дума. Няма, значи Ян Кени най-добър превод, французите като нас го превеждат с ставни изрази, не е ужасяващо, не е плащо, то е буквално неуютно на немски, нещо, което бездомно, даже не е родно, то хайм е дом, нещо, което те вади от дома ти и така чувстваш се не от дома си. Несвойствено. Не е толкова, да, не е свойствено, не е толкова, не е на себе си малко. Нали? Смисъл, че не е нещо ужасяващо, не е нещо, няма тази сила в този израз, то точно за това е нещо, което е много неясно. В този смисъл думата е перфектна, защото, нали, защото и самата дума е, носи тая неясност, където не трябва да обясниш за серия други косвени неща, без да обясниш перфектно. Точно така. Без да е много, много интересно, че тя се появява на трапчиво при романтиците. Тоест, това е в епохата, където съм писал малко за това, че това е, може би, епохата, която се явява и модерната субектност. Тоест, това унхаймлих, тоест някакво раздвояване, което е, може би, конститутивно за субект. Тоест, това е изплъзване от самия себе си, което те конституира. Тоест, ти си субект, ти престъпваш, ти си престъпник. Значи субектът е престъпник, защото екзистенция, съществуване, нали? Ексистер, екстаси, значи изстъпване, престъпване. Това значи да стъпваш отвън. В този смисъл престъпление, етимологически е свързано с това. Тоест, вече съществуването е нещо като престъпление. Нали? Особено, нали? В този смисъл ти престъпваш. Нали? Ти вече нарушаваш някакъв баланс. Тоест, то е онтологическо престъпление. Абсолютно. Ето, и в правото е така. Ще кажат, затова нирвана. Да, чудовищно правото, да. Съгласен не, просто престъпника е най-консолидираният субект все пак. Нали? Затова му налагаш отговорност. Нали? Ти трябва да го да докажеш, че е престъпник. Тоест, той е извършителя, причинителя и така нататък. Това е най-голямата агентура, която може да ти подари правото и да ти я признае. Да.
Е, това, че си престъпник. Ти си го извършил. Ти знаеш по този начин, да, не само субектно, че ти си включен в обществото. Това, за което ти говориш преди малко. Да. Защото, нали, кажеш, да, чудовище от гледна точка на правото няма, защото, нали, това е обществения договор на Русо и там, когато Дерида говореше за смъртното, аз съм следих този семинар, в Париж, нали, когато говореше за смъртната присъда, нали, това е много интересни аргументите на Русо против смъртното наказание. И те са имали, че чрез него ти, делегирайки символно живота си на обществото, всъщност по този начин откупваш възможността дори да извършиш престъпление и да загинеш като гражданин. Mm-hmm. Тоест, като ти се отнеме живота, ти все пак оставаш гражданин, mm-hmm, защото това е символния обмен. Mm-hmm. А, тоест, плащаш се. Да, един вид нещо такова. Да, много е странно. А всъщност в този смисъл няма чудовище. Значи той може да бъде някакъв някакъв извърг, педофил, да избие страшно много хора, масов убиец, звяр. Нали? Обаче загива като гражданин. Тоест, какво е това? Нали? Правото сякаш ти си абсолютно прав. То консолидира субекта и в някакъв мисъл е възможност за изкупление, нали? Престъпление и наказание. Да, така е. Така е. И според мен едно нещо, тъй като гледам, че напредва, не казахме, оставете се звездията, но мен ми се струва, за които само ще загаснем, защото се разбрахме, че няма да... Но ми се струва, че всъщност един от моите въпрос, който бях задал, къде да търсим чудовищното, все повече като че ли се търси в изкуствения интелект това нещо, върху един нов субект, нали? Смисъл, няма как да не кажем и това. Бързам, деца казва, да се вреда с това въпрос. Да, нали, точно време се вреди. Изкуствения, да, защото ще еш да приключиш. Виждам аз къде отиват нещата. Но все пак ми се струва, че наистина, освен машините, нали, някакси машините, които се правят на хора, нали, които, разбира се, създават тая uncanny valley, нали, смисъл, специална долина, в която ние губим, нали, точно престъпваме някакви неща и почваме да се чудим какво се случва. Дискомфортната долина. Да. Не, да. Ама това е uncanny, точно Хаймлих. Да. Да. Та, въпросът е, нали, има ли потенциал всъщност в изкуствения интелект, Бояне, смисъл, смяташ ли, че има, или всъщност той е толкова... Защото, нали, говорят, че е черна кутия, говорят, че никой не знае какво става в тези невронни пластове там, където се въртат някакви данни и прочее. Нали, т.е. не е разбираемо. И все пак, нали, аз влизам и почвам си чата с него. По чудовище, чат ще бити чудовище ли? Не. За мен е по-интересен въпрос е не за изкуствен интелект, а за интелекта. Добре. Защото ето аз в Берлин правих една така серия лекции сега. Що е интелект? Защото всички заговориха за изкуствен интелект. Да. Чакай първо, а какво е интелект? Никой не знае. И, значи, и тогава какво е изкуствено? Значи човека естествено или изкуствено е? И тогава ще кажем, не, човека и ред философи, както знаеш, са казали, културата е самата природа на човека, Арнолд Герен казва това. Тоест, човек е техническо същество, което се създава чрез своите техники. Нали, това можем да говорим дори биологически, нали, там неотенията, които, нали, поддържаме си детското, нали, това, което ни позволява пластичност и какво ли не да си градим крайници. В този смисъл, това е част от дефиниция на човека. Да развива изкуствени крайници, протези и включително такива, които се автономизират. Тоест, това пак е нещо ужасяващо, хидрепа, което идва от нас. Нас в кавички, защото ние не знаем какво е нас. Обаче, какво е интелекта? Значи, знаете ли интелекта в средновековната схоластика? Какво наричате? Ангелите. Това, което ние наричаме ангели, нали, то е интелектите. Те са интелигенциите, са някакви самостоятелни същности. После влизат в човека. Нали, това е много автономността е това, което плаши. Тоест, идеята за автономност. Но ние не знаем какво е автономно. Тоест идеята, че ние ставаме хетерономни, тоест, че нещо ни управлява отвън. Но то може би е така. Ето го чудовищността. Точно това е. Да. Точно тази фантазия за чудовищност. Разбира се, че тези невронни мрежи са продължение на непонятните невронни мрежи, които са тук. Не знам дали мрежа камерата. Тук и там и там. И, нали, във всеки мозък. Да. Всеки, не само хората имат мозъци. Нали? В моята куча в мозък му, какво се случва, освен че вижда много неща за хранене. И много други неща се случват. И подушва. И чудовищни преобращения, които ние не познаваме. Тоест, там има много повече неща, които могат да плащат, колкото вероятно в невронните мрежи. Които, разбира се, проектират нашата собствена невроза с нашата автономия. Това ми се струва, че там... Там гнезди чудовище. Затова се плаша аз от кучета. Защото във всяко куче дреме едно чудовище. Не един знаеш, изкуствен интелект. Ами, виж, знаеш, кучето, ако е вид, то много, много е по-чудовищно, в смисъл, че той много повече се е трансформирал от човека. Значи, виж, там е една евгеника и всякаква така
продукция, то е мутирал в един исторически обозрим период, в всякакви форми. Това е чудовищно. Ти представяш ли хората да бяха плъзнали от, как се казва, Чихуахуа до там, Лабрадор. Е, то технически погледнато, като видиш как изглеждаме в момента, не, все пак се случва някаква такава селекция, която, нали, тази селекция очевидно е следствие на някакви натиски, които са от средата и от останалите хора, нали, но нали, ние сме продукт на това, което по някаква причина, нали, други хора преди нас са харесвали, нали, смисъл. Не знам какво се случва, но само отбелязвам. И другото е, че нали, ако... аз съм съгласен с теб, защото наистина при кучето е... равно също е някакво такова неузнаваем разум. Обаче има едно сходство, което е с изкуствения интелект, а то е, че в някакъв смисъл ние сме го създали. Мисля, не сме го създали изначално, но ако искаме, можем. Между в момента, даже ако искаме да си направим изцяло несъществуващо до момента куче с някакви конкретни характеристики, нали, с достатъчно пари може. И рано това сме направили с изкуствен интелект. И то ние в момента сме, нали, пак като се върнем към гръцките богове, и те си създавали разни неща. Да, правили си някакви експерименти, правили са разни хибриди. Ние правиме хибриди, просто им викаме там лабрадори. Нали, смисъл, ние правиме неща, които са от нищото, и ето изкуственият интелект е именно такъв тип нещо. И то е продължение на нашата. Точно така. На нашата чудовищност. На нашата чудовищност. Да. За мен, значи, не ме притеснява изкуствен интелект, ние притесняваме кой го прави. Чудовището зад. Какво? Да. Това ме притеснява. Да. Обаче, вие знаете ли, ето това може би вече трябва да се... И да кажем със звездията. Но има една теория, сега обаче не мога да ги кажа автор, но тя е много интересна, че всъщност ние сме създадени от кучето, като вид. Да, има такава теория, която е, че там тия добрите вълци, това има някакви изследвания там, те, които имат гени, които са някакви социални животни, които се залепили за хората, и че всъщност тези общности хора, нали, които са оцелели благодарение на тия кучета, и са... Има такава теория, антропологическа, която е много странна. Някаква симбиоза на вида. Да, то въпрос е, че по-трудно мога да изолираш само един такъв ефект. То е, нали, именно когато си в рамките на цялата биосфера, нали, ефектите на нея върху тебе, нали, то имаш една селекция, която от едната и от другата страна. Това, което е състоян каза за пшеницата, и на мен ми е любим. Нали, съответно, ние сме били опитомени в някакъв смисъл от това, което ни е предоставило най-ефективните калории. Нали, смисъл за някакво време. Което пшеницата е чудовищна. Тия въглехидрати. Има ли време за едни... Трябва да отворим, защото аз, нали, почнахме с небето и ми се иска някакси да свършим с него. Нали, отваряйки, нали, няма да свършваме. Нали, но наистина, защо небето и защо със звездията? Защо това, което беше ти предложат, ние започнахме тази поредица, надявам се да много пъти да си говорим за всякакви чудовища, конкретни вече, малко по-конкретни. Но започнахме като чудовища и съзвездия. И някакси топуса на чудовище, което аз винаги мисля, че е хтоничен. Не знам защо, винаги съм го свързал с Земята. Ти каза, че идват от Земята, но отиват на небето. Защо съзвездията са чудовища, с които ти някакси започна? И, нали, без да го, няма да го изчерпим този въпрос, но на къде ще продължим следващия път? С какви съзвездия, чудовища? Сега, аз, разбира се, трябва да призная, че и чудовищата, и съзвездията са някакви мои лични обсесии. Бях много изкушен, когато ме поканихте, да свържа двете неща. Но има ясна връзка. Двете, т.е. може би чудовищата се появяват от това напрежение между някаква трансцендентна повърхнина, или ще наречем би там, хоризонт, каквото е небето, и някаква иманентна плоскост или хоризонт, какъвто е Земята. И действително така се оказва. В тези древни култури, с които ще се занимаваме, и в техните митове, много често пъти някакви посредници между тези два хоризонта преминават границата, и точно тях можем да определим като чудовища. Значи ние до ден днешен работим с едни съзвездия, които идват през гърците, вероятно още от преди това, от Вавилон, от Египет отчасти, разбира се, с посредничеството на гърците и след това на арабите, имената на звездите, огромната част, както знаете, арабски, и всичките
тези култури проектират собствените си митове върху небето и собствената си философия, разбира се. Това, което наричаме астрология, днес ни се вижда като някакво профанно знание, то разбира се е също като астрономията в тази епоха. Тоест, идеята, че има зависимости, че има знаци, тоест, че има не само неясни сили, но има и неясни знаци, значения и писменост и посредници между тези хоризонти. Ето това много ме вълнува и това може да бъде разгледано през митовете. Значи, моята идея беше да тръгнем от няколко много познати гръцки мит, например този за аргонавтите, очевидно този за за Андромеда също и за Персей, нали, те са няколко съзвездия, които са свързани, Канис, кучето на Персей, но там има необятни възможности. Има страшно много съзвездия, които се свързват с различни възможности. Например, едно, което аз в момента проучвам, защото по някакъв начин се свързва с нещо, което прави, но което ние не свързваме с нищо чудовищно, това е Пегас. Съзвездието Пегас и този крилат кон, който свързваме с музите и прочие, Парнас и прочие, оказва се, че това е една много късна, модерна идея. Всъщност, Пегас е много архаичен, вероятно, архаично божество от близкоисточен происход, което е доста чудовищно. Но мога да запазя съспенса за следващия и следващия. Едно от нещата, между другото, което само я ще метна, като пък то не бих казал, че е интересно, ми е ставало любопитно, тъй като през годините ние пък по Кайрацио сме работили с доста астрономи. И като съм си говорил с някои от тях, те се интересуват също от история, от култура и така нататък, са ми давали интересни примери за много такива любопитни сходства на интерпретации в различни култури, нали, които се препокриват. Не тук без да твърдя, нали, че тук има някаква дълбока истина, която бива преоткривана от различните култури, но пък е много любопитно. Примерно, какво е Млечния път, нали, съответно, какво представляват слънчевите затъмнения и така нататък. И такива неща, които, нали, всички са имали достъп до тях. Как, нали, конвергират, нали, в сходни обяснения или поне има същата тежест като важност за тях, което е много любопитно. Сравнителна митология. Да. Точно така. Точно така. Еми ето и тя е организирана в Excel таблици вече и почваме да ги сравняваме. Excel-а не прощава. Да, да. Excel-а ни, да. Еми това е, ето, чакайте това да го покажа и на камерата. Това е корицата на една книга, която с Димитър Вацов публикувахме, но това е една гравюра от уранометрията на Йохан Байер. Значи, това не знам дали може да го види. Книгата е «Що е антология?» Да, книгата е «Що е антология?», но това е всъщност корба на аргонавтите. Но как се казва книгата? Защото вие говорите за екселски таблици, а в началото на 17 век го наричат уранометрия. Значи това е измерването на небето. Нали, това са първите звездни атласи и техничната уранометрия, вижте каква хубава дума, загубена, нали, но измерването на небето. Но разбира се, тия измервания на небето включват всички тия митологични образи и продължават да ги включват. Само, че геометрия би било гадно. Да. Това са пълни глупости. Уранометрия е наистина прекрасна дума. Да. Еми, момчета, мисля, че това е перфектен момент да завършим първия ни опит за тази поредица. Което тази измислим как да я кръстиме между живото. Чудовища. Чудовища. Тоест чудовища и от едноименния албум Чудовища. Нулевия епизод Чудовища. Колебахме се между Чудовища, Съзвездия и Чудовища. Казахме си, Чудовища е по-удърно и ясно. Но може да имаме пояснение. Да. Едно, две и три. Мисля, че това беше увертюра. Чудовищна увертюра. Чудовищен брейнсторм, както го наречем. Беше много забавно и приятно. Благодаря ви. Също много ти благодарим на теб. Абсолютно зверство. Звер. Добре, ами, освен да благодарим в такъв случай и на нашите зрители или слушатели, които бяха с нас, надяваме се да ви е интересна нашата нова поредица. Между другото, може да измислиме даже и малко по-различен дизайн като поредица. Да се обичаме като чудовище. Аз вече съм се облякал, не знам това. Да. Да, надявам се да ви е интересно. Може. Ако имате идеи и предложения за неща, които биха ви били интересни в рамките на тази, нали, обща категория, която е чудовище, давайте ги насам. Можете ги надете в нашия Discord канал,
ако сте някой от нашите патрони. Можете да го дадете също и на нашия мейл адрес info@ratio.bg или в някои от социалните медии, Facebook или Instagram. Акаунта ни отново е ratio.bg. Ако пък решите да ни подкрепите по малко по-капиталистически начин, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.